Здравейте, аз съм Стоян. Аз съм Славка. Славка. Айде на ново. Леле, тоже е много весело. Здравейте, ние сме Славка и Стоян и тази седмица сме домакини. Хижа Кабата или така наречената местност Слънчеви поляни. Тук сме от 8 години. Давай, какво да кажа друго? Да, и пак. Айде пак. Пак от началото. Слънците чакаме. Ще е забавно. И другите ли бяха така? В смисъл, самото започване е малко... Е трудно. Да. Секунда. Слънце, почни ти, представи ни и двамата. Не, ти хубаво не представяш Слънце. Не, ти хубаво не представяш Слънце. И после аз да продължа. До където е сега стигнала и после примерно... В смисъл, това добре ли е? Ей, така говорете си. Да, и тогава продължаваш с 8-то година. Това ти го казваше. Това беше моя реплика, извинявам се. Давай пак си. Земя, Европа, България, Западни Родопи, местност Слънчеви поляни, хижа Кабата. Преди 8 години попаднахме на това вълшебно място. И от тогава решихме да сме тук. Нещо ни дава да се тръгнем от тук. И постепенно просто се свикнахме. То е състояние на духа всъщност, начина по който се чувстваш, че си тук. Това е нещото, което може би те кара да продължиш. То не мога да се обясня. Значи единия ден събираш багажа и си тръгваш, а следващия ден, при следващата седмица, качваш камион с материали. Не мога да си го обясниш. Как се случва, не знам. При нас идват усмихнати хора, които оценят всичко това, което е тук. Самата природа, мястото. Има хора, които в детайли усещат това, което се е вложило. Нещо, което може би незабележимо за други. Планината дава свобода. Преди всичко. Спокойствие. Спокойствие. Като почнах да ремонтирам покрива на тази сграда, тук нямаше нищо. Идвах, цял ден работих и вечерта се връщах на скалните мостове, на чудните. Имаше много коне. Единия ден ги виждаш, втория ден ги виждаш, третия ден изех да нося хляб, нали, да храня конете. И те си бяха около мен постоянно. Просто ме радваше това. Не бях виждал така коне пуснати, нали, толкова много. Обаче от тях се открояваше един огромен кон, черен. Той реално не се отделяше от мен цял ден. Храня го в устата. Такова. Дори искаше да се качва на покрива, когато се кача да кова. Беше ма страх да ни събори сградата. Толкова беше голям. Да. Малко да ма смени. В началото имаше един период от време, в който пътувах всяка сутрин и всяка вечер, понеже работих в Пловдив. И сутрин тръгвах тук рано, отивах в Пловдив, работех и вечерта се връщах обратно. Това, че пътят се натоварва, това, че си изморен, усилията и всичко останало, всъщност това не го усещаш в един такъв момент. Имаше това лято колоездачи, 140 човека. Беше нещо грандиозно, толкова хора на едно място, нали, рядко се срещат. Имаше рожденник и искаха да го изненадат, да направим торта. И аз първоначално съответно реагирах, окей, няма проблем, ама каква торта? Ами за всички, казва тя, което вече в следващия момент стана, о, как така за всички, това 140 човека, как се случат нещата? При което направихме две торти, големи, в двете тави за агнето и буквално му бяха поднесени точно по този начин. Съедно изнасяме агнето с хепи бърдей.
Беше много забавно. Ловили сме си прясна пастърва, която първо трябва да изчистим, за да можем да нахраним гостите. Няма по-вкусно от прясната пастърва. Тук в Родопите. Просто трябва добре да се почисти. Преминаваме към тяхното овкусяване. След като са добре почистени пастървите, трябва добре да се осолят и да се усет с малко, се омажат малко с зехтин и с лимон. И вече са готови за печене. И започваме да нареждаме рибите. Намазваме пак с масълце. Поемат. Време е да изкараме изпечените риби. Намираме се на връх Цирикова църква. Така е кръстена местността по време на потурчването. Тук е било събрано местното население, за да им сменят вярата. Който е отказвал, са връзвани краката и ръцете и са хвърлени долу в пропаста. И понеже всички са били живи, с много болки. Не е достатъчно високо, за да... И с дни, някой път и с седмици, са стенили. Просто са стенили долу. И зато и така е кръстена местността. По-късно се построява и Цирикова църква. Да, храма има името Свети Дух. Да, Свети Дух. Всяка пътека тук ще ви отведе до магията на Родопите. Връх Цирикова църква е висок 1739 метра и е лесно достъпен през хижа Кабата или село Студенец. Пътеките и горските пътища до Кабата са добре маркирани. На 10 минути от хижата по горския път се стига до върха, параклиса и страхотна панорамна гледка. Тук 1928 година наследници на турски бей имат нотариални актове, документи за огромни гори, целия дял Чернатица и стига се чак до трибунала в Хага. Съдиите от трибунала заседават тук на връх Цирикова църква няколко денонощия и го отсъждат в полза на България. Връх Цирикова църква и каньона, който е под самия връх, който е много грандиозен като гледка,
Той е специфичен с това, че там е, се среща орфеевото цвете, селевряка, който реално се среща само в Родопите и на много малко места в Стара планина. Той е защитен, защитен вид. Всеки, който е минал през каньона, е много въодушевен от гледката и впечатлен. Повечето хора, които се връщат тук, задължително повтарят, за да минат, за да видят всичко това от начало. Задължително е да разгледате каньона под скалите и отвесните пропасти. През каньона под Цирикова църква се преминава за не повече от половин час, но удоволствието от преживяването трае много повече. Величествените отвесни скали се редуват с безбройни скални ниши, които почти като планински заслон се готвят да приютат туристите в случай на нужда. Тук расте селевряк или орфеево цвете. Растението притежава лечебни свойства да прочиства черния дроб, стомаха, бъбреците, кръвоносните съдове, действа тонизиращо и подмладяващо. Местните хора вярват, че селевряка връща младостта. Такава е историята, че връща 5 години или 10 назад. Трябва да си красива. Какво повече ни ти трябва? Аз ще мълча, тя ще говори, точка. Здравейте, казвам се Антон Шопов, от село Орехово съм. Искам да ви представя някои от интересните маршрути, които са в района на хижата и около нея. Ридът, който е около Кабата, тук в района са така наречените персенци, 5-те върха, в края на които е голям персенк, едно много диво място. Тук в района минава и добили популярност вече маратон Персенко утра, на който част от трасето тук дублира персенците. Просто човек трябва да дойде, да го посети и да го усети. Интересно бяг в района на Кабата е саваклите дубки. Едни каменни жилища, които в далечно минало се е живяло. Много от върховете са бивши стари тракийски светилища. Просто са били енергийни места, които траките върху тях са имали, усещали са енергията и са ги използвали като светилища. Такива са Цирикова черква, малък персенк, голям персенк, на които още могат да се видят останки от самите светилища. Маршрута от Орехово до Кабата е много красив, минава се през, има един каньон, Костинските водопади, Костин камък, един комплекс от 3 водопада, който също е много красив. От тук може да се иде и към Чудните мостове, един сравнително лек маршрут. Може да се иде и към връх Персенк, където може да се види така наречения Римски път, който просто е стар път, стара артерия за самите Родопи, който е водил от Бяла черква към Беломорието и много от селищата са го използвали. Траките са го правили, след това римляница са го благостроили. На места е доста запазен и си заслужава човек да дойде да види. Хижа Кабата се намира на 1655 метра над морска височина в Западни Родопи. На 2 часа път от Чудните мостове и точно между върховете Цирикова църква и Горготевица. Местността се казва Кабата, но известна и като Слънчеви поляни. Хижата се състои от няколко сгради и бунгала. Капацитета е 70 места. Има столова, туристическа кухня, лятна кухня, бани и санитарни възли с топла вода. На поляната пред хижата има градински мебели и забавления за децата. Хижата е водоснабдена и електрифицирана. Отоплението е на ток и печки на твърдо гориво. На менюто и асортимента в хижата могат да завидят много градски ресторанти. Хижите в планината
по принцип са направени за спасение на хората. Тук климата се променя много бързо и никой не знае къде ще го хване и проливен дъжд, и градушка, и вятър, и всичко. Затова сме оборудвали помещения, които са отопляеми, заредени са с храна, с питиета, горе-долу, което му трябва на човек, когато бедства. Отделно оставяме отключени няколко стаи. И когато не няма, тук много хора намират спасение. Без да не имат телефоните, без да се обаждат. Случвало се, идваме след 10-15 дена, просто е там по масата, цялата е купчинки от монети. Просто оставят, всеки оставя някакви пари, за да мога съществува това място. Планината ни води любовта към природата. Човек да се слее с природата, да усети романтиката, аромата, всичко, което е дала природата към нас, това ни води. Всеки различно. Аз хоря от 2000-та година. Той е примерно 2005-та, другия от 2010-та, всеки различно, но като цяло това на събира, защото ние сме се познали с много хора в групата, преди да почнем да ходим по походи. На години май не е голям, пък като стаж, като турист не е малко. От тази година с 2-3 похода. Планината сплотява хората. Това е в основата. Защото е трудно. Самата атмосфера, самите трудности, самата планина кара хората да бъдат малко по-добродушни един към друг. Планината сближава хората и просто прави ги по-културни, по-честни. По-добри. И по-добри, да. И откриват себе си в планината. И бягат от реалния живот. И ако са загубени, ще се намерят. Всичко. Виж, във един тон. Живота е тежко. Без майка, без татко. Но още по-тежко е. Да нямаш приятели. Брутална мъгла и тръгвам към караваната. Нещо, не знам, нещо, каче и шумоля там и тръгваме така да погледнем. И само гледам лисицата, е така минава само за караваната и влиза в дървета и гледам, срещам ми тичия зайчи, ама е такива високи. Големи точно срещу мене, вече ще се блъска в мене си. Значи само е така направих, покрай мене мина и е тук под стола. Като дойде, като се сви там под стола, 10 пъти минавах покрай него, гледам го, не мърда оттам. Косеше тук отпред тревата и намерихме едно малко зайче. Аз реших да го прибера. Като реших, че ще му направя добро, първоначално. Обаче след това реших, че може би съм сгрешила, защото майката ще го остави. Викам, леле, май не трябваше да го взимам това зайче, сега няма да има кой да го храни, ще умре. Извъна първо на него, понеже той гледа зайци и го питам, нали, абе, с какво да го храна този зайк? Той ми се смее. Ми той вика, като прогледнете те, по принцип дивите зайци ги остат, те сами се хранят. Е, викам, аз откъде да знам? Звънях на него, какво да ми купуваш от ветеринара? Мляко за зайци, за да не умре. Да, реших, че съм го направила лошо в крайна сметка. Както и да е, тук го бях оставила в едно кашонче. То се въртя. И аз тогава, защото му обяснявах, ако няма кой те нахрани, аз ще съм ти майка. То пък взе, че остана тук и сега непрекъснато е тук отпред, излиза на алеята, не се плаши от нас. Значи ние минаваме покрай него, той седи, само трябва да се спреш, че не го забелязваш и Арче да не го гони. А това е страшилището на Родопите. Енергичният Арчи. Закъсвайки над хижата, беше светло, ама се стъмни. С 4 деца. Да, 10 минути. Реално пътя е 10 минути, за да слезнем до хижата. Но тъмно. И студено, с много сняг. Тръгнахме един и отпред децата по средата, аз отзад. И само им викаме, ще вървите там, където сме минали ние, за да ви е по-лесно, нали? Понеже снега наистина беше много.
Малкият се тъваше над кръста. Накрая го носихме, той вече не можеше. Стигнахме до тук. Те мокри, студено, вече запалихме им печката, увихме ги с одилата. Тях им беше забавно през цялото време. Стоплиха се, ние след това с бъгите отидахме да им докараме багажа, понеже всичко остана в джипа. Ние винаги сме с много багаж. 3 дена след това валя. Парзалки, игри, навън, непрекъснато. Не си, не им беше много забавно. Оставаше ей такава част от прозорците и вече наистина нямаше да виждаме навън. Ледените висулки се свързваха с снега. Здравейте, аз съм Георги от Асеновград на 28 години. Първият ми досег с гайдата беше преди 14 години. Малко късно, нали, започнах да свира на гайда. Но съвсем случайно стана от един клип. Чух 100 каба гайди. Дядо ми беше човека, който ми купи първата гайда. И лека по лека желанието се засили в мен. С много труд и усилие се получи магията. Здравейте! Здравейте! Ние сме дует Персена. Аз съм Андон Шопов. Аз съм Виктория Плякова. Самата планина Родопи е планината с душа, планината на Орфей, планината на гайдите, на песните, на мъката. Родопската песен, това е душа, това е сърце, това е необятния простор на Родопите, това е тъга и радост,